Задушавам се от омрази. Уморих се. Самоизмама се оказаха усилията ми в тази държава, на тази земя. Дойдох, видях, не победих. Спасението е бягството. И се качих високо, високо в планината, много високо. Беше нощ. Някой ме повика без глас, повика ме отвътре и аз се покатерих на самия връх. Над мен тръптеше Орион, папионката на Бога. Отляво върху ревера на Богородица блестеше като брилянтна кървица Сириус. Отдясно ме гледаше Алдебаран, кървавото око на бика. Стърчах върху върха, далечните гравитации на звездите ме полюшваха, както морето полюшва самотно водорасло. Беше нощ. Небето се спусна ниско над мен, като черен чадър, толкова ниско, че през дупките на звездите виждах отвъд. И там беше нощ. И през дупките на звездите върху отвъдното небе се виждаше отвъд. И там беше нощ. И колкото по-се взирах в звездите, толкова по-се множаха те, рояха се и аз все по-неудържимо падах нагоре, все по-дълбоко потъвах сред тях. Каква тишина! Чувам тропот на мравки, там не иде далече, долу по мъничката, като грах озрън за земя. Господи, какво представляваме ние, Твоите жалки подобие, пъплещи по тази нищожна планетка, кръжаща около звезда Джудже в покрайните на провинциална галактика, забудена там не иде сред гъмживото от милиарди галактики в черната отроба на Вселената. Какво представляват пред безкрайното ти мироздание нашите земни битки, нашите игри на народ и партии, на герои и на бандити, на министри и министър-председатели, на царе и президенти? Какво представляват пред неизброимите ти светове нашите жалки боричкания за власт, за слава и за богатство, нашите омрази и страдания, всичките наши войни и убийства? Забелязва ли ни някой отгоре? Поне толкова, колкото ние забелязваме в краката си мравуниците, където същите исторически битки върлуват. Защо ни създаде? Защо ни дари с разум и чувства единствено нас тази мъртва вселена и ни извика боговестен? А ние пълзим като мравки по земната кожа и водим безсмислено съществуване на работливи инсекти, и мозък, и съвест, и мускули напрягаме към едничката цел на същият. Това ли е великата мисия на човека? Да живее, за да работи, за да яде, за да живее. И накрая ни захвърляш в гроба като ненужна мърша. За това ли ни създаде? Богове ли сме или мравки? Уморих се, задушавам се, стига. Бийте се, мразете се, убивайте се, боричкайте се за власт и за пари, играйте си на партии, на държави, на войни. Без мен. Аз се хващам за Млечния път и започвам да се люлея под съзвездието на Касиопея. Вселената се разширява. Увеличават се скоростите, дръжте се. Търсете устойчиви предмети, дървета, стълбове, храсти, троскот, може обикновена трева. Дръжте се. Земното кълбо лети в космоса като отсечена глава.